Всяка от групите, към които принадлежат родните евродепутати, също се включи с предложения за промени по регламента от Дъблин. Регламента Дъблин трябваше да бъде много срочно ревизиран, още с първата голяма мигрантска вълна, която ни заля. Видяхме, че този регламент абсолютно не работи към настоящия момент. И за съжаление, опита му за ревизия в момента също е по-скоро козметичен, отколкото водещ до реални големи реформи в този регламент. Стотици хиляди нелегални мигранти преминаха през външните европейски граници без да бъдат регистрирани, без да бъдат направени интервюта за сигурност. Хората, които по някакъв начин са били свързани с терористични организации, че нямат въобще никакво право на убежище в Европейския съюз. И това трябва да става автоматично. Първото, което е премахване на отговорността на държавата на първо влизане за разглеждане на молбата на убежище. Отговорността трябва да бъде поета от държавите на първо подаване на молбата, независимо дали тази държава е държавата на първо влизане или не. Трябва да се премахне възможността за връщане на мигрантите обратно в държавите по външните граници, каквато е България. Промяна на функционирането на системата за преразпределение на кандидатите за убежище при достигане определена референтна стойност за брой кандидат дадена държава. Важното е критериите за определяне на стойност да се включва растежа на брутния вътрешен продукт, за да се оцени подобаващо на икономическото благосъстояние на дадената държава. Позицията на партията на европейските социалисти, представена от Сергей Станишев, има много допирни точки с тази на колегите им от Европейската народна партия, но с някои разминавания в сметките, най-вече за квотите. И трябва да сме наясно, че този проблем, това не е еднократна криза. Няма да приключи с, скажем, едно навлизане на бежанци или мигранти. Трябва да разделим, разбира се, тези два феномена и да има различен подход. Трябва да разберем, че един от фундаменталните принципи, който позволява Европейския съюз да съществува и да се развива, е принципа и ценността на солидарност, взаимна солидарност. Осъзнаването, че всички сме в една лодка и че по-лесно и по-добре можем да решаваме проблемите заедно, отколкото по-отделно. Трудно може някой да ме убеди, че нашата квота от около 1500 човека от Италия и Гърция наистина е фундаментален проблем пред нашата държава. Аз, например, съм внесъл конкретни предложения, че отговорността на държавата прекъсва, ако лицето подава молба, премахната или напусна отговорната държава членка, т.е. отиде някъде другаде. Тема, която е така много чувствителна и важна, е коригиращия механизъм за разпределение, който помага на държавите, където има непропорционално много хора бежанци в този момент. Но аз съм внесъл предложение, което според мен е в интерес на България, че този механизъм за разпределение се задейства, ако броят на подадените молби надхвърля 100% от квотата на съответната държава. От името на консерваторите Ангел Джамбаски подчерта, че групата отказва да приеме квотния принцип на разпределение и за страната ни не трябва да има подобно условие. Политическите позиции на групата на европейските консерватори и реформисти, известно ви, тя е трета по големина в Европейския парламент към настоящия момент, по отношение на миграцията са изключително последователни и ясни. Ние настояваме за твърди граници, които да не могат да бъдат преминавани. Настояваме за външна граница на Европейския съюз и за очертаване и приемане на границите на Европейския съюз и на Европа. Настояваме държавите да не бъдат по никакъв начин заплашвани, принуждавани, а да правят едно или друго действие под заплахата от глоби. А това е нередно, нечестно и неморално. А заплахата и поставянето на въпроса или взимате нелегални мигранти, или спираме, или пускаме, или правим нещо, е изключително търговска по своя вид. Държавите от граничната зона са в изключително неравностойно положение по отношение на законодателството, въведено от дъблинските регламенти. Тук колегите споменаха преди мен, когато те са били правени 90-те години на миналия век, ситуацията била коренно различна, броят на търсещите убежище хора бил съвсем различен и те са били, повечето от тях, бягащи по политически, а не по икономически причини. Възразяваме на квотното разпределение и ние разбираме важността на това регламента да бъде променен,
за България като външна държава, която всъщност плаща сметка, която не е поръчвала в случая. Никой от българските евродепутати обаче не можа да даде ясен срок, кога България ще има обща и единна позиция за разпределението на бежанците в Европа. Въпреки, че по-скоро не приемат идеята за санкции на страните членки, които не спазват регламента, представителите на България в Европейския парламент не отрекоха, че и към нашата страна понякога липсва солидарност от останалите 27.